Най-доброто от двата свята. Готините екстри на флагманите и достъпната цена на средния клас се събират, за да обсъдим следващото устройство в поредният епизод на Smart Review, който се случва благодарение на Yetel. Корейският гигант Samsung изкара новите си устройства от по-достъпният клас наскоро, които всъщност са и често може би най-продаваните устройства на корпорацията. И ние днес ще разберем абсолютно всичко за Samsung Galaxy A54 5G. Започваме с това какво ми хареса в телефона. Дизайна е първото нещо, което ми грабна окото, особено аз като фен на лилавата гама. Беше удоволствие да получа лилав телефон, който е с плосък екран, плоска задна част и овална рамка. Изчистен дизайн и модели, които си приличат, като че ли това започва да е запазената марка на Samsung, тъй като тук е доста изявено и на мен лично това доста ми харесва. Освен това, разбира се, имаме супер ярък 6,4 инчов 120 Hz супер AMOLED екран, троен камера сетъп с 50 мегапикселова основна камера, 5000 мАh батерия, телефона е водо- и прахоустойчив и даже има слот за допълнителна памет. И всичко това идва на една достъпна цена. Сигурен съм, че ви стана интересно. Е, ако искате да разберете всичко за това устройство, плюсове, минуси и моите лични впечатления, останете до края на новия епизод на Smart Review. Дизайна на A54 е изчистен, наподобява доста дизайна на неговите по-големи братя от E-серията. Имаме стъклено покритие отзад, което както и екранът имат Gorilla Glass 5 покритие, а по средата имаме рамка, която е от рециклирана пластмаса. Има матиран завършък и е обла. Портовете и бутоните на телефона са стандартни, като имаме видимо един говорител, но всъщност са два и това, което ви казах, имаме слот за допълнителна карта с памет, който е при SIM картата. Телефона се предлага в 4 цвята. Бял, графитен, лайм и виолетов, като устройството е влаго и прахоустойчиво с сертификат IP67. Екранът на A54 е 6,4 инчов 120 Hz Super AMOLED с резолюция 1080x2340, 240 Hz опреснителна способност на докосване и 403 пиксела на инч гъстота. Има и около 1000 нита пикова яркост, което го прави доста добър и за слънчеви дни. Екранът на A54 определено изглежда по-ярък от този на предшественика си, а може би е и съвсем малко по-широк, или поне на мен такова впечатление ми направи, докато го ползвах. Генерално, AMOLED е известен с дълбоките си черни и наситените си цветове и тук не е по-различно, като екрана поддържа и HDR10. Имаме адаптивна смяна на опреснителната способност, но тя варира между 60 Hz, ако не докосвате екрана, и 120 Hz, ако го докосвате. Статичната държи екрана фиксиран на 60 Hz. Под екрана има и оптичен сензор за пръстов отпечатък, който не работи много бързо, но работи добре. От Samsung също така ни уверяват, че екрана има много ниски нива на синя светлина, т.е. щади очите ни, тъй като има SGS сертификат за това. Още помня как преди няколко години трябваше да се примиряваме с IPS екран до 90 Hz опреснителна способност в този ценови клас, а сега нещата виждате как изглеждат по съвсем различен начин. Samsung Galaxy A54 5G пристига с троен камера сетъп, като основната камера е 50 мегапикселова, имаме 12 мегапикселова ултра широкоъгълна камера и 5 мегапикселова макро камера. Селфи камерата пък е 32 мегапиксела. Тук обикновено започвам с тестовете на снимки, но този път ще започна с видеотестовете. Основната камера снима максимално видео на 4K на 30 кадра в секунда, като ако искате да снимате на 60 кадра, трябва да намалите до 1080p. Селфи камерата има същите характеристики от гледна точка на видео за снимане. Та, понеже това видео е заснето основно на 60 кадра, може би тестовете на камерата на 4K на 30 кадра няма да изглежда толкова добре, но репродуктивността на цветовете, наситеността им и детайла са страхотни в видеото с основната камера през деня. Няма шум по него, контрастът е добър, доволен съм определено от видеото.
на основната камера. От широкоъгълната камера, въпреки че качеството доста се доближава, цветовете са малко по-бледи и остротата като че ли не е толкова добра. Електронната стабилизация на видеозаснемане е достъпна само при заснемане на видео на 1080p резолюция, но честно казано и на 4K стабилизацията е доста добра. Нощното видеозаснемане не е впечатляващо, но отново е задоволително. Относно снимките на дневна светлина, с основната камера са супер. Остри кадри, ярки цветове, може би малко пренаситени, но красиви и детайлни. Определено много хубави снимки, дори и тези с ултра широкоъгълната камера са доста добри. Личи си спада в качество при тях и въпреки това са супер. Като цяло, за бюджета си камерата за снимки е страхотна. Макроснимките също са добри, нощните снимки са приемливи, определено е доста добър камера сетъп. Също така, ако натиснете бутона абониране отдолу, камера сетъпа ви няма да се подобри, но аз ще се зарадвам много и ви благодаря предварително. При портретните снимки добре се отразва образа, който е на фокус, рядко се получават проблеми, а външният вид на камерата или юзер интерфейса е точно какъвто е и при най-високият модел на Samsung. Просто защото Samsung Galaxy A54 използва One UI 5.1, какъвто използват и най-високите S-серии на компанията. Телефона идва с Android 13, като може да очаквате 5 години поддръжка по сигурността и 4 години Android апдейти, нещо, което никой друг бранд към настоящият момент не предлага, особено за този клас телефони, което е страхотно. Galaxy A54 се задвижва от Exynos 1380, който определено е скок от предшественика си на база на бенчмаркове и числа бих казал, че е доста по-добър, но на база на чиста производителност той пред нея си работеше много добре. Да го кажем така, можете да играете всяка една игра на телефона, но по-хубавите и по-тежките игри трябва да им намалите малко графиките, за да вървят добре. В ежедневната работа няма абсолютно никакъв компромис от гледна точка на производителност, телефона работи бързо и плавно. Може би бихте забелязали тежест, ако пуснете много програми и преминавате от една в друга без да ги затваряте, но това се отнася за всеки един телефон в този ценови клас. Наистина ми беше интересно да видя този Exynos точно как се представя, тъй като вече високия клас имаме само Snapdragon и го позабравихме. Бих казал, че работи добре, под товар се мъчи с температурите, но не спада производителността и обикновеният потребител не вижда абсолютно никаква промяна. Като казвам температури, имам предвид, че се затопля и то при тежък товар и бенчмарк. Нямаме загряване или нещо неправилно или ненормално. Батерията на Galaxy A54 е 5000 мАh, като разполагаме с 25 W бързо зареждане, но освен кабел нямаме брикче в комплект. Батерията на телефона издържа съвсем спокойно един ден, дори при тежки натоварвания. На мен лично при средно ползване спокойно ми изкарваше 2 дни, даже обикновено на втория ден като се прибера вечерта е на около 20%. Когато го тествах и товарех много, изкарваше ден без проблеми. С 25 ватовото зарядно батерията се зарежда напълно за около 1 час, а за 30 минути в контакта батерията е на почти 60%, но телефона не поддържа безжично зареждане. Тук идва момента, в който ви споделям какво не ми е допаднало в устройството, но смея да твърда, че генерално такова нещо няма. За парите си получаваме всичко, от което имаме нужда и то работи много добре. Да, някои неща биха могли да са по-мощни и по-добри, но тогава и цената ще е по-мощна и по-висока. Добре, може би мога някакси да измисля нещо. Примерно има едни черни рамки между екрана и самата рамка, които би ми се искало да са по-малки. Също би ми се искало да има 3,5 мм аудио жак, но май тази битка отдавна я загубих. Нека всъщност спомена и някои неща, които пропуснах. Телефона има видимо един говорител, както ви казах по-рано, но всъщност ползва и говорителчето, което използваме при разговори и по този начин има стерео звук, който всъщност звучи доста добре. За нашия регион имаме опции с 128 и 256 гигабайта вградена памет, като и двете са с по 8 гигабайта оперативна памет. Вградените памети са UFS 3.0, а слота за мемори карта поддържа до 1 терабайт карта. За мен лично този телефон е перфектният mid-ranger. Това са, мисля, двете думи, които най-добре описват за мен Galaxy A54.
Вие, ако търсите информация относно цени, можете да се насочите към линкчето в описанието на видеото. То води към сайта на Yetel, от които пък всеки закупен мобилен телефон след месец февруари тази година идва с 3 години гаранция. Ами, надявам се да ви е харесало моето ревю. Ако нещо не ви е станало ясно, задайте въпроси си отдолу в коментарите. Ако видеото пък ви е харесало и ви е било полезно и приятно, цъкнете по едно лайкче или, разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. Чао-чао от мен и до следващият епизод на Smart Review.